От няколко години насам G-Technique разработиха специална линия за велосипеди и мотоциклети. Линията е така разработена, че тя да улесни поддръжката и впоследствие защитата на всички повърхности. Какво включва гамата? Продукт за измиване и предизмиване, шампуани, които са съвместими както с пенообразователи, така и могат да се използват с нормална кофа, продукти специално разработени за почистването на верига, така че да не увреждат метала, но в същото време да почистват изключително добре. Продукт разработен специално за кожени облекла, който е с ензими и убива лошите миризми. Продукти за подсушаване и натъркване, съответно микрофиберна ръкавица и микрофиберна кърпа, както и, разбира се, керамични покрития, които да улеснят впоследствие поддръжката и почистването на всички повърхности. Всички продукти на G-Technique може да намерите на нашия сайт kushev.bg или на място в нашото детайлинг студио. Намираме се на добре познатото място, булевард Климент Охридски, 65М.